Никъде не може да дрифтиш коло на това. Колата не ти е виновна. Иха! Лесно. Няма. Бат на баре не може да дрифти. Цигън се. И аз бях на бар като почнах да дрифти, обаче вече не стана. Ела ти предам колата. Розова, като на диско. Аре, взимай се, готова ти е. Взимай си колата, бе! Стига, бе, моята е много грозна, бе! Ти така си поръча, съжалявам. Защо ми направи розова, кук? Строго знал. Трябва да се напали тая кола. Даже като го бутам се движи направо. Дева си се. Не малко. Ай, моята стана розова! Рази си! Ти как сложи спойлер, бе? Моята е черна, не тук като твоята розович. Аре, бързи яростно, той ти дрифт, бате. Коня не снимай. Ти сега ме изнерви, бата. Сега ще взема Range Rover, бата, има да те къртим. Я си идем. Че само видя къде ми беше Range Rover. Къде си, бе? Направо ти е майка. О, да. Това не е. Чай, сама кадана за рода да бакса. Без физически състезания с мотори. Аре де. Ама без апгрейд. Бе, спокойно. Ама иначе как се апгрейдва мотор? Не може. Може го направи да адски бърз. Напротив. Един път го направи да адски бърз. Ела бързо ме виж на пистата, бате. Бързи бе. Човек, искам да разбера как си го направил да дрифти. Моторите не може да дрифтат. Не бе. Ти можеш така, бе. На задна гума е така. Защото си нова. Аре бе, Петра, кажи ми ти един път го направи мотора да адски бърз. Като така ли виж? Да, е така и да е много бърз. Да, Как сега го правиш? Дай, сега ще го направя на тебе така да. Кажи как го правиш, бе! Значи не си просто Б. И сега да ти сложа настройките, обаче да си ги запаметиш. Бегай от колата. Слизай. Чай, Б. Кой? Еми тогава не ти слагам настройките, съжалявам. Аз сега ще ги направя.
Ти не знаеш как първо на първо. Аз си слагам на дизел да ми е колата. Това да беше кола. Пак е. Пак е возил, Веско. Да. Боди чай. Ще май бих май. Как се сейва бе, тапанар? Няма да ти кажа. Правим. Мали, дигам 105 км на час. Много бе, тапанар, къде